Здравейте, пичове! Днес ще поговорим за камерите, с които си снимам клиповете, понеже доста в коментарите са ми питали как си снимам клиповете, как ги обработвам и така нататък. Днес ще бъде първа част от това как Веним си прави клиповете и първата част са камерите, защото те мислят, че са много-много важна част от това, нали, как ще изглежда видеото на краята. Нека започнем. Първото нещо, което започнах да използвам, когато започнах да правя ревюта на всякакви неща, беше този Nikon D5200. Този Nikon D5200 не е мой, а е на Йони и тя ми го даде да го използвам. И дори сега, когато замина за Англия, ми го остави, за да мога да го използвам, защото наистина този апарат, накратко мога да ви го опиша и да ви кажа нещо за него. Това не е най-добрият апарат, който можете да си вземете, просто този апарат има някаква сантиментална стойност за мен и означава супер много за мен, с него съм започнал и все още го използвам и все още ще продължавам да го използвам. Така, тези апарати няма да ги разгледаме от гледна точка на снимане на снимки, ще ги разгледаме само това как снимат видео, понеже, защото въобще преди да започнем да говорим за тези апарати, техни спецификации и така нататък, искам да ви кажа едно нещо. Аз не съм професионалист, това не е нещо, което много разбирам. Единственото нещо, което разбирам от тези неща е това как да ги пусна, да ги нагласа и да почна да снимам клипове с тях. Така че ако очаквате да говоря за снимки, най-вероятно просто трябва да спрете това видео и да отидете да гледате нещо друго. Но обзет този Nikon D5200 може да снима 1080p клипове на 30 fps и то с доста добро качество, както може би сте забелязали на всичките ми ревюта, които съм снимал. Единствено, последните няколко ревюта съм ги снимал с този Panasonic Lumix, за който ще ви поговоря малко по-късно, но по принцип почти всички ревюта, които сте гледали от ноември месец до сега са снимани с този Nikon. Така, хубавото нещо на този Nikon е, че общо взето има движещ се екран. Подвижен екран. Аз обичам, когато нали, снимам някакво видео, да знам дали съм на фокус, от колко време го снимам видеото, дали видеото не е спряло да се снима. Докато в момента с камерата, с която снимам някак разрушен, тя няма подвижен екран и не мога да, нали, не мога да гледам. Но наистина този Nikon ми свърши много работа при заснемането на клиповете. Така, има и своите проблеми, нали? Не можеш да снимаш и всеки кадър в секунда, което означава, че ако искате да снимате някакви неща навън, нали, някакви клипове, няма да мога да правите някакви slow motion и някакви такива неща. Също така, ако искате да снимате навън, най-вероятно това няма да бъде най-добрият апарат, който ще изберете, защото аутофокуса му е меко казано ужасен, в смисъл фокусира много гадно, фокусира много шумно и микрофона му вградения, нали, естествено не струва. Но хубавото е, че можете да си включите Rode mic отгоре, си сложите, нали, такъв който е насочен микрофон, повечето влогъри използват такъв микрофон. Аз не използвам такъв, използвам брошка. Но вади много добро качество дори с китови обектив, с стокови обектив, с бленда от 3.5 до 5.6. Това не е най-добрата бленда. Те от вас, които не разбират от камери в момента, сигурно си нямат никаква идея за какво става въпрос. Но 18.55 става въпрос тук за зум, колко може да зумне. Това ми е напълно достатъчно, за да снимам тук на това място, защото не искам апарата да бъде, нали, в другата стая. Искам да бъде близо до мен и съвсем леко зумнат. Блендата 3.5 до 5.6 означава колко светлина може да влезне вътре в обектива. Тоест, ако снимаме много късно, имаме само 3.5 бленда, което, нали, е минимума тук, означава, че картината ни ще бъде тъмна и ще трябва да увеличим ISO-то. Което, ако нямате добро осветление, означава, че картината ви ще бъде една такава с снежинки. Но въобще този апарат има минуси, нали, и обектива му китовия. Нали. Не е с най-доброто качество, на тъмна светлина не можете да снимате, не можете да снимате много в движение, понеже стабилизацията му не е много добра. Също така не можете да снимате и много навън, когато много се движи, защото аутофокуса му също не е много добър. Аз го използвам на manual и мисля, че се справя много добре. Така че този апарат не е чак толкова добър за снимане на клипа. Използвам го единствено, защото ми е сантиментален, защото Йони ми го е дала. И това е апарата, с който стартирах тези клипове. Но Nikon имат подобрена версия на този апарат, която в момента все още се продава. Този е малко старичък, но можете да си вземете все още D5300, която обзето е обновената версия на този апарат. По-добър фокус има, има вграден Wi-Fi, което означава, че можете да си трансферирате файловете без никакви проблеми, много по-лесно. И също така има подвижен екран и може да снима в 60 кадра в секунда, за разлика от този, който снима само 30 кадра в секунда. Но този ще продължа да го използвам, много съм доволен от него. Има много минуси, но просто го обичам, просто ми харесва и съм свикнал с минусите му вече, нямам никакви проблеми. Но ако искате да си взимате DSLR, нали, както казах, D5300 също е много добър избор в момента, защото като за DSLR, нали, е на сравнително окей цена. Но ако искате да дадете възможно най-малко пари и да получите DSLR камера, която да ви върши работа за влогване, би ви препоръчал да си вземете на Canon 700D, която също има подвижен екран, също снима 1080p. Качеството е, може би е една идея, не чак толкова добре, колкото на този апарат, но наистина има много по-добър аутофокус.
И като цяло е много по-добър апарат за снимане на клипове спрямо този. Следващата камера, за която ще говоря, е камерата, която снима в 4K. Камерата, която направих едно 4K видео и последното му видео за SSD-тата също снимах с тази камера. Вижте, че тя е доста по-малка от DSLR-а. Това е Lumix DMC LX100, който не е мой този апарат. От Desktop BG ми го дадаха, за да мога да го използвам от време на време, ако ми трябва за нещо. Но апарата не е лош, ако искаш да снимаш в 4K. Често казвам, аз не съм го разучил супер много, но хубавото му, че блендата му е 1.7, минималното 1.7, което означава, че дори в най-най-най тъмните ситуации вие ще можете да го използвате този апарат. Също така хубавото е, че е малък и можете да си влогвате с него докато сте навънка, да си го държите и да си лафите някакви неща и в същото време да снимате в 4K. Така че той не е добър за просто ни такива статични клипове, които в момента, нали, виждате. Този апарат е добър, ако излизате навън, искате да снимате някакви неща, да си го сложите в джоба, макар че е малко е голям. Но може да се побере в джоба ви. Цял този апарат е, нали, изнасяте го навънка, снимате си някакви влогчета и хубавото е, че може да ги снимате с много, много добро качество. Няма да говоря много обширно за него, понеже не съм се запознал чак толкова добре с него, но минусът, който на мен не ми харесва, е, че няма подвижен екран и също така няма тъчскрин. Никона също няма тъчскрин, искам да го кажа, няма тъчскрин. Това, че екранът не е подвижен, е един много голям минус, поне според мен, защото когато снимаш някакво влогче и държиш апарата, ти трябва да виждаш поне, нали, какво се случва, да виждаш какво е в кадър, нали, особено когато си навън и постоянно ги виждаш нещата. Нали. Сега, ако го сложа тук, мога да го настроя и, нали, да знам кое къде ще бъде, но като излезна навън и снимам някакви хора как върват, снимам се себе си как върва, нали, нямам никаква идея какво се случва, освен ако екрана се движеше, но той не се движи и не мога да виждам какво се случва. Нали. Това е един много голям минус, поне според мен. Камерата снима с 4K качество, но според мен Никона има един такъв много по-плътен цвят, изважда и много по-плътен цвят. Изглежда много по-уютно, когато снимам с Никона спрямо с Панасоника. Макар че може би просто не съм научил всички настройки и предполагам, че просто грешката е в мен, но не създава този уют Панасоника, който Никона ми създава, когато снимам клипове на едно място. И също така не е чак толкова добър, колкото следващата камера, която ще ви представя, с която супер много се гордея и която камера, според мен, наистина... Просто това е, хора, най-добрата камера за влогване. Това е най-най-най-най-най. Дори не се шегувам, мога да ви говоря 2 дни за тази камера, колко е брутална. Така, това е Canon G7X Mark II. Това е камерата, която абсолютно всеки успял влогър някога през живота си я използва. Дори все още има хора, които я използват. Защото това е просто една уникална камера и обзор тя прави всичко, което всички други камери го правят. Не чак толкова добре, но може да го прави. Та, защо се кефа толкова много на този G7X? Първо, защото тази камера я купих с мои собствени пари и си е моя и супер много и се кефа. Второ, защото е супер много компактен и можете да го сложите в джоба си и да го използвате абсолютно навсякъде. И другото, което е, наистина качеството е много добро и има допълнителни функции, които след малко ще ви обясна. Та, качеството, когато, нали, сложите Канона на едно място в стаята ви на статива, искате просто да влогвате, така да говорите също камера, някакви нормални влогове, някакви влогове тип Емил Конрад, все едно седите вкъщи и говорите някакви неща. Този фотоапарат няма да бъде най-добрия ви избор, но ще ви свърши перфектна работа и ще вади много добро качество. Докато говоря за тези три камери, ще ви показвам, нали, клипове, които съм заснел с тях, за да видите разликата в качеството и разликата в цветовете и така нататък. Но, когато вземе тази камера със себе си, както аз направих на морето, взех я преди морето и супер много се радвам, това е наистина просто ви доставя удоволствие, защото имате екран, който може да прави това, който може да се движи както си пожелаете, нали? Смисъл, като цяло екрана се движи супер много и можете да използвате камерата във всякакви ситуации благодарение на това. Също така, камерата има и тъчскрин. Можете с тъчскрин да фокусирате, можете с тъчскрин да си нагласите всичко, можете да си нагласите настройките с тъчскрин и става много по-бързо. Работата с тази камера е адски бърза. В смисъл, ако искам да снимам някакво видео или да фокусирам върху нещо с този апарат, ще отнеме повече време, отколкото с този апарат. И като цяло всичко, което бих искал да направя с тези два апарата, ще стане много по-бавно, отколкото с този Canon G7X. Мисля, то е адски бързи. Също така, когато снимате клипове, разполагате с бленда от 1.8, което означава, че дори на тъмно този апарат ще ви вади една хубава светлина. Дори понякога в някои клипове, може би сте гледали, когато снимам вечерта, по влоговете също с апарата вижда
по-светло от очите ми и дори не се шегувам. И като цяло наистина фокусира адски бързо. Аутофокусът му е уникален, може да си нагласите да ви разпознава и лицето. И просто когато го насочите някъде, когато го върнат отново към лицето си, цялото това нещо става адски бързо. Нещо, което много ми харесва на този апарат е, че всички неща са ви нагласени. Тоест вие просто трябва да цъкнете някаква програмка. Всичко ви е програмирано. Всички, примерно, искате да снимате таймлапс, можете просто да го цъкнете и просто оставяте апарата, нагласите на колко секунди иска да снима. Снима ви таймлапс, оставяте го, той си прави цялата тази работа. Може да си направите, има специална програма, ако искате да си снимате в портрет, селфи, ако искате да снимате небето вечерта, и имал съм и клипа, нали, как улавям звездите вечерта на Long Exposure. Може и това да го направите, автоматично е нагласено. High Dynamic Range може да снимате, Fish Eye ефект има. Има ефект, в който ви фокусира само вас, всичко отзад се размазва. И също така и в апарата имате и вграден микрофон, който никак не е лош между другото. Единственият проблем е, когато има вятър и духа супер много, тогава вече имате проблем с микрофона, но за сметка на това аз сложих отгоре, ето този лайфхак си направих, сложих две лепкави нещица и отгоре сложих такъв мекичък филтър, който обикновено го има върху нормалните микрофони. И по този начин не се чува чак толкова много шум от тевицата от въздуха и всъщност звука малко се подобрява по този начин. Наистина аз съм адски доволен от този апарат. Има и вграден Wi-Fi, можете на телефона да си трансферирате абсолютно всички снимки, си ги качвате дори докато пътувате някъде. Снимките също са много брутални на това малко апаратче. Когато излизахме, докато бяхме на море и го носех със себе си по дискотеки, такова просто го слагам в джоба ми и въобще не го мисля този апарат. Също така е много добра комбинация с един Gorilla Pod, наистина върши много добра работа. И като цяло аз наистина не мислех да ви казвам за този апарат. В смисъл, толкова много ме кефеше, че просто исках да го пазя в тайна. В смисъл, съвсем сериозно ви казвам, не исках да говоря за този апарат, просто видях, че някои от вас в коментарите вече са разбрали, че го използвам него, също така и други вече български ютубери си взех и този апарат, така че вече няма какво да го крия, вече мога да си призная, че използвам Canon G7X, когато влогвам някъде навън и когато ходя някъде и съм адски доволен. Тая камера снима в 1080p, 60fps, в 50fps, 30fps, може да снима без никакви проблеми. 1080p е максимума, но аз мисля, че наистина е най-добрата камера, която някога съм си взимал общо. Не като качество, имам предвид като функции, като възможности, които камерата ви отваря. Наистина тази камера отваря супер много възможности. Можете абсолютно навсякъде да я използвате. И наистина това прави, може би, най-добрата камера от тези трите, ако искате да използвате камерата си за много неща. Но, според мен Nikon е най-добрия, ако искате просто да снимате някакви статични неща и да не мърдате. Да, обзето това са камерите, които аз използвам. Ако искате да снимате клипове на едно място вкъщи, да говорите срещу камерата, да правите някакви по-статични неща, в които камерата не се мърда много, би ви препоръчал да си вземете един DSLR. Не този, може да си вземете D5300, ще го оставя в описанието. И ако искате Canon, може да си вземете 700D, който е по-ефтин и също мисля, че е много добър избор. Панасоника не мога да ви го препоръчам поради простата причина, че има някои минуси, като например екран, който не се мърда, фокуса му не е чак толкова добър, колкото аз бих искал да бъде, и също така е прекалено голям, за да можете да си го сложите в джоба си. И да, я знам, 4К-то според мен все още не е навлезло в България, за съжаление. В смисъл, хората, които правят клипове, все още не са започнали да правят 4К и няма, нали, този апарат да ви направи някакви по-добри от останалите. Едно 4К видео, хора, е с огромен размер, супер голямо става, една 32 гигабайтова карта ще запълните за ново време. Също така, след това като го обработвате, ще ви стане много гадно, защото освен ако нямате един брутален компютър, който аз между другото имам, нали, обработвам на супер бруталния компютър, отнема ми поне 3 пъти повече време, за да рендна това видео в 4К, отколкото едно 1080p видео. И в крайна сметка дали си струва, аз лично мисля, че все още не си струва да снимаме клипове в 4К, поне в България. И затова смятам, че Panasonic не е най-добрия избор, но Canon G7X, хора, ако имате пари иначе, единственият минус на този апарат, поне според мен, е цената. Просто е скъп апарат, както и тези апарати. Те са скъпи, смисъл, ако искате да снимате професионално клипове, ако искате да снимате хубав контент, най-вероятно ще ви трябва нещо от тези неща, които изброих в това видео. Но, в противен случай, можете да снимате и с iPhone-а си. iPhone също има много добра камера, особено 6-та и 7-та има супер яката камера. Стига да знаете как да използвате вашата техника, може да получите един много добър резултат. Както виждате, D5200 не е най-добрият апарат. Не е въобще от най-разумните избори, които някой може да направи, когато си купува апарат. Но аз супер много харесвам, научил съм се да го използвам и съм се опитал да изцокам абсолютно
всяка възможност от него, която той може да ми даде. Но този апарат наистина е най-най-доброто, ако искате да вземете само един апарат и да го използвате за всичко. Супер лекичкия, сега няма да носа DSLR с мен абсолютно всеки път, когато ходя някъде, нали? Не е чак толкова разумно. Това е, както ви казах, говорих за видео, не говорих за снимки, защото не знам как да правя добри снимки, не съм фотограф и често казвам, снимките не ме интересуват, мен ме интересува апарата, какво видео ми дава. И между това видео е заснето на камера, която струва колкото тези трите взети заедно два пъти, защото е снимано на Blackmagic Cinema, която струва около 5000 лева. И мисля, че се справя много добре тази камера. Но не мисля, че има смисъл да говоря за нея, понеже тази камера е супер скъпата и няма за какво да ви препоръчвам. Не мисля, че някой от вас се нуждае от тази камера, която в момента снима, защото... Нали, едва ли някой може да извади толкова пари от джоба си, просто да снима някакви клипчета, някакви влогове. И най-вероятно ще снимате някакви скапани реакции с камерата си, така че просто вземете един Canon 700D или Nikon D5300 и започнете да правите най-готините реакции в YouTube. Да. Това видеото, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте им палец нагоре, напишете им коментар долу какво мислите за тези камери, коя камера бихте си взели. И също, ако вие имате камера, коя камера използвате в момента. Но да, ако искате още видеа за камери, за заснемане на видеа, за обработка на видеа, напишете отдолу в коментарите, може би ще направя ново видео. И това е всичко от мен, линк отдолу в описанието за всички тези камери, не за тази, ще сложа 5300, която е по-добър избор, няма да ви карам да взимате 5200, няма смисъл. И 700D също ще сложа отдолу в описанието, защото също смятам, че е една добра камера, която може да си вземете, ако искате да снимате влогове. Това е всичко от мен, надявам се видеото ви е харесало и чао!